Група свири и твори изпълнява парчета в стил прогресив готик пауър метал. Това е много странно и аз не го разбрах. Но те изпълняват авторска музика, предимно българска. Групата е създадена през 2011 година, Влада. Като през годините са се включвали в са се включвали различни хора. В настоящия си състав те са откраднато на 2018 година. И бих искал да представя членовете. Стела Попова вокал. Радослав Апостол сол, гитара и вокал. Трифон Николов бас и вокал. Димитър Попов клавиши. И Филип Попратилов барабани. Моля, приветствайте група Анкория! Добър вечер на всички, много се радваме, че сме сред вас тази вечер. Ще сменим стила. Готови ли сте? Готови ли сте? Айде, ставайте. We'll be right back.
Ай, може да пуснеш малко вокал в монитора? Не, не е вокал. И ако може да ми какво се сема, ще да го видиш. Тук е в момента. Едно, две, пробвам. Ей, ей. Ей, ей. Ей, ей. Едно, две, пробвам. Ей, ей. Thank you.
Бяло сияние. Следващата песен се казва Можехме. Можехме да я свириме. Ще може да я свириме и сега. Сега ще видим какво можехме. А ще може да дигнем още малко гласа на нея монитора. Още го няма. Благодарим ви. Thank you.
аплодисменти за Коя! Аплодисменти за Коя! Още една песен. Само ако искате обаче. Искате ли още? Искате ли още? Да не съжалявате после.
Аплодисменти за Анкория!